госпожо Председател, реда за гласуване е, че първо се гласуват предложенията за отпадане на съответния параграф. Следва да предложите първо за гласуване предложението на комисията, която комисията предлага параграфа да бъде отхвърлен. Това е предложение за отпадане. Следва да гласуваме първо параграфа да отпадне и ако не се приеме, да пристъпим към неподкрепения текст. Няма неподкрепен текст. Има текст на вносител, има текст